Често получаваме зрителски и читателски питания, в които се интересувате от това как можете да върнете към фабрични настройки смартфона си. Тук DigitalBG ще ви покаже стъпка по стъпка как да направите това и как да приведете в първоначален вид устройството си. Преди да преминете към връщането на фабричните настройки, се уверете, че сте свалили всички снимки, видео и друга важна за вас информация, защото след това няма да можете да я възстановите. Нашият съвет е преди да започнете процедурата по връщането към фабричните настройки, да заредите батерията на смартфона си поне до 20%. Някои смартфони имат фабрична защита и сами няма да ви позволят да преминете към така нареченото ресетване, ако зарядът на батерията не е достатъчен. Това се прави, защото ако по време на връщането към заводските настройки батерията ви се изтощи и смартфонът ви се изключи, рискувате да го повредите сериозно. Да преминем към същинската част. Кликнете върху иконата настройки, а ако менюто на смартфона ви е на английски език, иконата ще бъде Settings. В най-долната част на падащото меню ще откриете реда, на който пише Система и актуализации. При различните марки и модели смартфони е възможно да има разлика в начина на изписване, но смисълът е един и същи. След като се отвори това подменю, намерете реда, на който пише Нулиране. Сега ще имате три различни възможности. Първата от тях е нулиране на всички настройки. Избирайки този вариант, вие ще изчистите само настройките на смартфона си, като ще запазите всички файлове и важна системна информация. Втората опция е нулиране мрежови настройки. Това е най-лекият начин за нулиране, който ще изчисти само мрежовите данни, свързани с телефония и интернет. Най-пълният и цялостен ресет е нулиране на телефона. Избирайки го, ще преминете към пълното изчистване на данни и връщане към фабричните настройки. Тук отново, в зависимост от това каква марка и модел е смартфонът, който използвате, може директно да започне процес на възстановяване. Може да се поиска потвърждение, а може и потвърждението да е съпътствано с въвеждане на цифров или символен верификационен код. Целта е да докажете, че именно собственика на смартфона иска да го върне към фабричните му настройки. След като сте потвърдили всичко, остава единствено да оставите смартфона си в покой и да изчакате. В зависимост от това какво количество информация имате върху него, процесът на изчистване ще отнеме от около минута до няколко минути. Докато смартфонът се връща към фабричните си настройки, не натискайте никакви копчета по периферията му. Не вадете сим-картата и не сваляйте батерията. Всичко е готово. Софтуерът на вашия смартфон е върнат към фабричните си настройки и смартфонът е в същото положение, както когато сте го активирали за първи път.